Здравейте всички! Днес ще ви покажа инфо за играта League of Legends. Искам да ви покажа как да започнете да играете, как да се регистрирате, как да изтеглите и всичко друго. Само ако може да ме извините, понеже компютъра ми напоследък е доста бавен. И така. Първо влизате в League of Legends, главния сайт на играта. Ми изкарва някакъв прозорец всеки път, трябва да цъкам два пъти. Така, това е сайта на самата игра. Сега ще ви покажа всичко. Горе вдясно виждате логин и регистър. Цъкате регистър. Така. Първото, което е да си напишете името, което ще се логвате с него, а после вече като се логнете ви иска ново име за име в игра. И примерно пишете League of Legends 123 някаква парола, примерно така стоите. Така. Имейл адрес, препоръчвам ви да си го знаете, не да напишете някакъв си рандом имейл адрес, понеже не иска потвърждение на регистрацията, но е по-добре да си го имате този имейл, защото може да се наложи да ви откраднат акаунта, може да ви се наложи да си търсите, да си забравите името и нещо, и за всички те неща ви трябва имейл. Сега ще направя някой, не знам, просто имейл, защото този акаунт няма да го ползвам, просто го правя пробно. Примерно така, някаква дата и тук не е задължително. Тук много хора го пропускат това регион, в кой сървър да сте, в който си изберете вие. Според мен най-силните играчи и най-сериозните са в EOS. Има доста слаби играчи в Nordic, понеже всички ги пускат тук. Ако не си чейнджнете региона, ще ви пусне тук и аз съм тук. Но вие си избирате, естествено. Аз ще покажа за Nordic. И пишете кода. Цъкате Play for Free. Така. Play for Free. Името е заето. Добре, 1, 2, 3, 4. Дека. Сега по кода. Така. Добре. Боже. Така. Добре, кое име не се използва? Да кажем това. Така. И най-накрая... Боже. Доста имена са заети. Не знам аз вече какво да напиша. Така. И най-накрая ще стане. Така. Добре. Тук вече цъкате Download Game. Теглите играта. Тук не избирате нищо. Това е програмата Реферал. Но не мисля, че трябва да ви я показвам сега, защото за да ви я покажа, трябва да знаете другите неща в играта, които ще ги покажа след малко. И... Добре.
теглите си играта, инсталирате я, може и от Замунда на някой, понеже като някой си стегли играта се апдейтва около час и половина при мен и на апдейта ми излиза ерор, тогава ще си я свалите от Замундата. Или ако не ви стане пък Замунда от сайта. Така ще ви изпусне в лигата. Тук може да си ченджнете също региона. Добре. Цъкаме Cancel. Горе Launch. И сега ще ни пусне. Така. Въвеждате си юзернейма. League of Legends 32 и паролата. Цъкате логин. Защо? Аз дори не съм го написал. Какво съм написал аз? Омага. Добре. Какво съм написал, бе? Без едното, да. Така е. Логин кон. Това е най-новият герой на фона на играта. Рексай. И ето тук ви излиза да си напишете името, което ще ви е в игра. Примерно... не би се бави да са... Какво? Тук се избирате картинка на профила. Примерно. И си избирате, мисля, че RTS Player е най-добре. Would you like to play a tutorial game? Вие го играете. Там ще ви покажа всичко. Как да си местите героя. Аз ще ви покажа другите неща. Така ви изглежда акаунта отгоре всичко. Така. Почвате от първо ниво. Тук са ви приятелите, може да си ги добавят от тук. Тук може да си напишете настроението. Вие ще излиза. Така, за да стартирате игра, първоначално, това ще ви покажа. За да стартирате игра, цъкате горе Play. И докато сте пето ниво, ще може само да цъкате на Co-op. Това са ботове. И цъкате Summoner's Rift Beginner. Тук следете, за да не пуснете друга карта или нещо друго. И вече PvP-то с хора го можете от... Сега ще ви кажа. От трето ниво. От трето ниво, не от пето. За ранкет ви трябва 30 ниво. Там вече има дивизии, съвсем различни неща. Ще кача клип по-нататък за това. Това ви е профила. Сега ще ви обясна. Цъкате горе на човечето. Пише ви нивото. Тук ви пише Takedowns. Като цъкнете на Takedowns ви изписва. Това са килове, плюс асисти, плюс щупени кули. Всичките след взети заедно. И тук са Monster and Minion Kills. Колко мобове в джунгъла си убил. Вие сигурно ще не знаете какво е джунгъл, ако сте нови, но... Значи Monster, миньони в мапа. Тук са... на мапа. Тук са... вашите победи. Има различни карти. Арам, Класик и Доминион. Същото е на другите. Тук има Friendly, Helpful, Teamwork и Honorable Opponent. Съотборниците ви от други отбори, вашите от вашия отбор могат да ви пращат точки. Friendly е... не знам точно как да го преведа. Helpful е, че сте помагали. Всичко е, нали, добре. Значи History горе като цъкнете, това е, тук ви изписват игрите. Ние още нямаме игри. Като цъкнете Champions, тук са всички възможни герои. Вие цъкате на
това тук и цъкате Own It. И това са героите, които имате, но ние нямаме. Всеки вторник пускат по 10 безплатни героя. Тази седмица са тези. Само с тях ще може да играете, докато не си купите. С тези точки горе се купуват героите. Тези точки се печелят от игри. Играеш примерно една игра, ти дава 100 точки. Най-ефтиният герой е 450, най-скъпия 6300. И тези Riot Points са за скин на самия герой. Примерно към този герой, той има... Ето има скин. Да изглежда по по-различен начин. Тези руни тук се купуват. Можете и сега, но най-силните са като качите 20 ниво. Почвате да си слагате едни руни. След малко ще ви покажа за тях. Те ви дават бонус демидж на първо ниво. Нивата в играта са от 1 до 18 в самата игра, а в профила ви от 1 до 30. Тук има едни мастерите, които се правят също така, примерно сейф. И ви дават малко бонус демидж на първо ниво. Цъкате това куфърче горе. Така. Тук Purchase Riot Points. Това е да си купите точки. Ето тези точки. Така. На 4-то ниво ще ви даде 400 такива точки. Чрез телефон. Ето ги цените и после вие ще си видите. Гифтинг център може да дадеш на приятел герой, да му пратиш скин, да му пратиш лард. Ларда представлява нещо като когато на картата сложиш един лард в храста и хората от вашия отбор, включително и ти, виждат кой е в храста за определено време. Когато изтече ларда, не може вече, но може да сложите нов. Така, тук са героите, от тук си ги купувате. Там ви ги показах, но тук си ги купувате и от тук може да ги гледате. Ето ги най-скъпите от 6300 до най-ефтините от 450. Скиновете на героите. Само да зареди. Чемпионът. Така. Изчакайте, че съм маркирал едно нещо. Добре. Готово, това са скиновете на героите. И те са доста. По 2 до 7 скина на герой. Лард скиновете, за този лард, който ви обясних, имат си скинове. За да не ви обикновен лард да си купувате, нали, лард скини, така. Съмънър иконките. Отгоре тази иконка, която ви я сложих, може да си купите ето ги всички възможни иконки, които може да си ги купите. Така. Какво друго сега? Руните, ето ги, въпросните руни. Тук е малко по-сложно, защото ще ви излезнат много неща и няма, може да се ориентирате. Ето, примерно тази голяма руна струва 80 точки, те се казват IP. Influence Points. Така. И си купувате и я поставяте на мястото на руните, като цъкнете човече. Ето аз ви показах. Примерно тази е за Attack Speed, тази е за Damage, тази е за Cooldown, за Armor, за Ability Power, за Mana Regen. Бустовете, това са... Примерно купувате си... Даже те са ги променили, бяха по-различни. Сега са по-реалистични картинките им. Купувате си, примерно, със толкова точки XP Boost, да ви дава повече XP, за да качите по-бързо ниво за един ден, пише. Има IP Boost, който ви дава повече IP за 7 дена, примерно. Така, цъкаме на Bundles. Тук са пакетите. Стартер пак. Купувате си стартер пак за ети си колко точки. Но не съм пробвал тези неща, защото не мисля, че има смисъл от стартер пак. Тези са по-хубави, но така.
Цъкате на акаунт. Тук ще ви излезнат всички възможни трансфери, де-факто да може да се преместите в друг регион за 2600. В края на сезона, който наближава около 10 на дена, мисля, ще дадат безплатен трансфер, но не съм сигурен откъде до къде. Тук, за да си смените името, 13900 точки или 1300 Riot Points. Цъкате на кодовете. Тук може да въведете код. Примерно намирате някакъв код или си го купувате от някой, въвеждате го. И примерно кода е за някой герой. За определен герой. Въвеждате кода и ви дава героя. Тук са така наречените рефундове. Може да си рефунднете, да върнете и ви връща всичко. Имате право на 3 рефунда. Примерно купувате си някой герой, но не ви харесва и веднага го рефундвате, но минал ли един месец не можете, както сте купили героя. Друго за показване не мисля, че остана. Тук са ви настройките. Ако си потвърдите имейл адреса от ABV-то, ще ви даде 4 IP Boost за 4 игри. IP Boost за 4 победи по-скоро. Друго. Item Sets. Да, така. Тук го знам. Spells. Добре, че минах тук. Това са спеловете в играта. Сега ще обясня всяко едно какво прави. Може... То си пише, но... Така. Това Clarity ви дава мана. Има героите, които са с мана. Всяка една магия на героя изисква мана. Има герой без мана, но казвам за героите с мана и тук си пише на английски, ако разбирате. Restores 40% значи от твоята максимум мана. Гарисън, това не знам какво е. Това е... Аз за първи път го виждам. Това е само на Dominion. Reduce Damage, си го прочета. Този Ghost. Това ви дава повече бързина, дадено и на картинката. Хила ви дава кръв. Ревайв, като умрете, пускате си ревайва и се съживявате. Бариер, това ви дава щит за 2 секунди. Екзауста им намалява армора и Magic Resist и бързината, Movement Speed. Клинса маха всичките магии и това точно не го знам точно. Ще си го прочетете. Телепорта ви телепортва, примерно избирате си на една кула да се телепортнете и можете из цялата карта и ви телепортира. Това може да видите, да разкриете някой в някой храст. Флаша, това е примерно, има стена от тук до тук. Може да се флашнете през стената. Игнайта, когато стане някой на 50 кръв, да кажем, си го пускате и той го убива. Бие по от 70 до 410 демидж. True damage. Смайта, това ви трябва за... Като понапреднете си играта, ще разберете за какво ви трябва да смайтвате мобовете в джунгъла. И това беше от мен. Надявам се да съм ви помогнал. До следващия